Ей, как се смее? Знаеш как се смее? Е така. Чукнах нещо брадичка. Не. Нещо ми дрънна на глава. Е, в грозда си се удари. Тук гроздница стоя. Гледай. Гроздница. Ей, грозде. Ще изям. Ти, точно теб. Ти даваш душата да го скъсаш. Много е вкусно. Аз го ям. Абе, Гошо, япи фана разстройство. И е болен. И беше болен. Тупа, наистина. Снима ти, беше фана разстройство. Снима. Бедното дете. Ние сега закараме колело. Засними така, кликни, засни, да го снима хубаво. Айде, засили се. Давай, иди, тате. Къде си ти, бе? Можеш ли се завъртиш, не? Как да се завърти? Е така, завърти. Много е така, пари. Ще забие свят и ще падне. Mm-hmm.